информация за търговията на европейските пазари от колегите от Bloomberg в Лондон. Валерий Тейтел от Bloomberg Лондон се включва в предаването. Какви са последните новини, Валери? Акциите са на зелено и от двете страни на Атлантическия океан. Фьючерсите на S&P се повишиха с 0,5%, фьючерсите на Nasdaq се повишават с 0,6%. Рисковите настроения в Европа са положителни, като сток 600 се повиши с 0,4%. Тази сутрин в Европа се наблюдава покачване в сектора на луксозните стоки, след като Китай отмени забраната за групов туризъм. LVMH е най-големият печелител от индекса с ръст от над 2%, докато Siemens е най-големият губещ с понижение от над 7%. При книжата с фиксирана доходност облигациите се задържат стабилни преди доклада за индекса на потребителските цени за юни. 10-годишните облигации се търгуват на малко над 4%. На валутните пазари доларът е малко по-слаб спрямо другите валути. Доларовият индекс на Bloomberg се понижи с 0,3%. При суровините петролът Brent е малко под 9-месечен връх, като спада с 0,2% до $87.40 за барел. Европейските фьючерси на природния газ падат с около 4%, след като вчера се покачиха с близо 30%. Много благодаря за тази информация, Валери. Валери Тайтел от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.